А, така. Е, само така го дръж тук, да не ти е пръсто отпред. А, така. Е, сега тук се снимай тази плащичка с ступа. Бавничко го движи. И после леко на арта, на леко на кадър, който ти харесва. Още надолу, те са от другата страна. Тебе не го има. Ти снимай сега от там. Ти са от тук, да. А, и куковицата ще снимаме как да. Страхотни, о-о-о! И са си сложили рулка. Всичко бяха. Това ще бъде рулка. Оградите са жестоки обаче. Стари каменни зидове. Страху и пусто. Това малко ми напомня... Тук е направен такъв, тук, че отдолу има арматура, сложена арматура. Дава на колеса. А, жестоки поне. Това ли е последна? Да. Тя е на англичаните. Та, но... Ама е направена в стар стил. Къща не може да я направи. Обаче портата като горната... Значи не има места сега. Тук за пред лятно време, там не ще вали всички. Да и цвета там всички. Ама тук си живее перманентно, нали така? Тук има пазар сега, не. Сега в минуто ги да студи. Няма и това пазар, че колата на пътър. Тази? А, тук са. Това е Софийска. Бра. Цивилизацията е дошла при вас. Е, има горе в Балкана. Накрая на селото горе в Балкана. Те си... Те нямат чешми, а си имат самостоятелен извор. И... Пет къщи са. И няма никой да живее. Вече в тия къщи и едни англичани искаха да ги купат и петте. Ама един не иска и тия се отказа.